на BMW X4. Го проверяваме за евентуални проблеми в ходовата част. В момента няма проблеми, поне от дясната страна, така да кажем. Така, да видим сега билетки, тампони. Тази страна здраве. Ще проверим от ляво. Тук има някакъв проблем. Няма проблем тук. Ето тук имаме лек проблем с шарнир, обаче от лявата страна. Долният шарнир е с проблем. Ще се обадим да ви видим. Тук няма. Дай да видим сега тук. Не, няма. И тук е окей. Да видим тампоните. Тези тампони са окей за в момента. Няма проблем в него. Това е. Значи имаме само един шарнир. Ето този. Не е проблем, само шарнир. Аз се обадим на клиента и ще го уведомим. Да. Това е. Също са проверили дискове, тормозни накладки ще проверим и сега ще видим в какво състояние. Накладките са чисто нови, няма какво да ги проверяваме. Те са чисто нови, дисковете с минимален ръб са. Така че в спирачната система отпред няма проблем, може да видим отзад обаче.